Трябваше да станем в 9, станахме в 10. И сега нямаме план за днес, и сме малко зле. Сме неадекватни. Глеждаме адекватни. Извиняваме се. Стига се извинявате, хората ни научиха. Най-накрая решихме какво ще правим и потегляме. Имаме 25 минути докато стигнем до мястото и ще ви покажем къде се намираме. И в момента сме малко... Щупи ли го? Изтърва ми телефона. Няма проблем. Обичам те. Ма кажи поне извинявай. Ще ви поснимам малко от пътя, защото предполагам, че ще е много готино. Защото ще излизаме извън града. Стигнахме. Май ни беше най-дългото пътуване. Заболяме дупето. Сега паркирахме и тук се появи това момче от някъде с това скутърче и ни взе просто. И сега ще ни вози, а това е някаква смешна дистанция. Много мило момченце, изчакай и всичко точно. Thank you brother so much. Hello. That's the email for the payment. Сега ще ви покажем първите ни впечатления. Let me check your bag, please. Sorry, being not allowed inside. Oh, not allowed? Okay. Whoa. Nah, I never knew that. I never knew that. Just give me a second. Това ще е брутално. Виж, там играят някакъв футбол май на платформата. Къде аз не виждам? Е там зеленото игрище. Аха! А виж е това с възглавницата? О! Аз съм навита да ме изстреляш, обаче любов, съжалявам, аз няма да скоча от там. Аз искам да пробвам това, дето подскачаш и го караш. Мога ли да си посъдирам на толкова? Дали ще е метър нагоре, няма значение. Ама тя се знае най-добре. Те там и си подай главата. Айде, че след малко трябва да си ходим. Айде, не штрака ли сторитата? Секунда! Вижте и аутфита. Мале. Вижте ги тайландците колко мили съобщения остават. Много се радвам. Вълнувам се. Виждам. Вижда ли има българското знам? Ако не ще им кажем да го закачат веднага. Тя се снима сторита. Ама дъга, виж, може да я хванеш. Вижда се. О, хора, това винаги ми е било мечта. Ако сте гледали Ninja Warrior, където те буквално тичат, падат, състезават се, кой ще мине по-бързо. Това винаги ми е било мечта да участвам в нещо подобно и мисля, че тук ще успея да преживея част от тази мечта. Не знам дали сте го гледали, надявам се да се сещате за какво се опитвам да... Мисля, че всички се сещат. Виж, какви приятни люлки има тук. О, виж? А как се такова с това нещо? So cool. Thank you so much. Хора, това е безплатно. Май не оцели. Може ли аз да пробвам? Аз само един път ще пробвам, не искам повече. Май, ще ме обучиш ли? Така тук. Така? Заредена ти е пушката, сега настреляш. Това трябва ли да ме е добре? Както ти е по-удобно на тебе. А къде спирам? Не знам. Къде ти е удобно? Хора, ние мислехме да дойдем тук за 1-2 часа, обаче мисля, че ще остане малко повече. Имам 19. Аз съм червеното явно. Ти си зеленото. Добре, снимаме го. После ще изчислим резултата. Значи хора, ние ви оставаме тук. За жалост камерата не е водоустойчива, така че... Историите ще останат след това, които ще ви разкажем. Да. Ако има възможност за някакви сухи места, може да вземем камера. Ние сме на воден парк. Ще видим. Хора, по-скоро не. За жалост. Сте до тук, вие. Сега почва едно шоу. Ти ще да взема камерите.
big hands to our stunning show. Ladies and gentlemen, thank you for visiting Grand Canyon Water Park Chiang Mai. Have a nice day. О, айде. Ще снимам ти играй. Значи взима топка Hell no, man. What the fuck, man? и трябва да я вкара там. Това е червено знаме. Не е тайландско. Ама смятам, че после ще си взимаме някакви награди. Най-вероятно. Браво. Дръж знамето да видим какво ще спечелиш. Оцелиха го в топките. Сега ще видим какво е спечелил мъжа. Where are you from, sir? From Bulgaria. Bulgaria. Here's your prize. Окей, perfect. Thank you so much. Thank you, man. And can I take a photo with you? Фото, Thank you so much. Thank you. Исках магнит. Where are you from, sir? Не играхме ли се? Не мисля, че да. Само искам да видим това дали може да се качим на него. Хора, значи тук имаме мъж срещу жена. Мисля, че е жена. Така че сигурно ще правят някакво шоу. Дали ще има нещо интересно? Или само ще танцуват? Вижте го, слага си грим. Той се оглежда в момента. This Muay Thai match will go on for 2 rounds. The first round of the Muay Thai match has begun. Round 1. Хора, аз наистина съм шокиран. Наистина съм шокиран. Да. Искам грил чиз. Грил чикен. Тук е много интересно относно хапването. Дават ти менюта, не знам дали Краси е показал. Дават ти едно такова и си написваш масата, номера на масата, си написваш какво искаш и ти го носиш вътре, поръчваш, плащаш и те ти го носят, като стане готово. Аз си харесах ето това, като задължително попитах дали е люто, защото аз не мога да ям люто, а тук всичко е люто. Той си поръча ето това. Искам грил чиз. Грил чикен. И така чакам да донесе пари, защото мисля, че се плаща като поръчаш и след това ще изчакаме. И мисля, че като ядем ще си ходим, честно казано. Преоблякохме се, сафари аутфитите, тръгваме си от Гранд Каньона, ето го Краси. Много сме уморени. Сега отиваме към нашото возило. Ще видим дали ще успеем да хванем слънчетата, защото те са до 5 часа.
Много е красиво. Затворено ли е? Има някакви хора там. Той ще тича така. Нещо ще му се карат. Опа, нещо му се карат на слънчето. Чистят го. Искат да ги изчистят. Иха. Мен каската ми е вир вода. Майко, не приличам на човек. Изсъхна ми косата от вятъра надолу, обаче в каската съм вир вода вътре. Ходихме да гледаме слънчета там. Преди това, какво правихме, бяхме на водния парк. И времето малко се развали. Да. И решихме да отседнем в 7-Eleven. Да отседнем. Кратък престой, малко да се подобри времето, защото не ми се рискува да ходим на мокро с скутера. И така ще влезем, си вземем нещо и отдъхнем. Бати времето. Преди малко видяхте колко беше мокро. В момента е изсъхнало. Докато напазаруваме в 7-Eleven. А иначе изглежда доста облачно, направо се едно има буря. Ще има. Ама се надяваме, сега докато се наядем, да няма пак такива изгъзици с това време и то дъжд. Дайте ви покажем какво сме взели. Тези спагети, които най-вероятно пак ще са люти и няма да мога да ги ям. Някакви дъмплингс. Виждаш ли се? Любимата пица на мъжа ми с хавайска. Това са ми чашите с лед. Празни са в момента, просто с лед. И ще правим напитка като вчера. Мисля, че показахме вчерашна. Тази е с киви, зелена ябълка нещо. И с някакво пъпешово мляко. И най-интересното от пазара. Български йогурт. Така че ще тестваме как. За напитката само да кажа, че е страхотна. Реално ние двамата си я измислихме и се получи страхотно, наистина. Добре, сега ще пробвам и от спагетите да видя дали ще се ядат. О, свят, светка се. О, свят. Така ще пробвам киселото мляко. Само да ви кажа за моите спагети, люки са. Мирише си като кисело мляко. Вау, да. Ама леко сладнее на аромат, тъй като Беше заради вкусява. ябълката, да. Кажи честно. Аз да кажа. Или трябва да побързаме, защото почва да има буря. Cheers. Между другото е хубаво. И не знам дали ви казахме, стойката за телефона на скутера се щупи. Това май не го казахме. Това е оригинал йогурт. Това би трябвало Да се баш. Между другото много мирише. Доближава. Това е, не знам, по-ниско маслено. О, светка се. О, свят. Хора. Газ. Давай. Айде, cheers. Има вкус. Това си е кисело мляко. Това си е кисело мляко, да. О, Пак почна да вали. закриваме цирка. Айде, стягай багажи, хвърли ги тези неща. Да много стигнат. Това е първият ни стрит фуд. Не знаем какво е това нещо. Сложени магданосче, малко айсберг. Кадик. Very small. What's that? Не знам. Yes, good. How much? 25. 25? 25. 25. Here you go. The rest is for you. No change. No change. Thank you so much. Ще се разревна свят. Нали? Къде ти имаме? Не знам. Нещо ти да хапнеш. Аз? Да? Супермаркет. Има малко по-надолу, има още един 7-Eleven. В Арестия са тези 7-Eleven. Такава една палачинка и съм готова. Най-накрая реши нещо да си вземе. Реално си слага доста, в смисъл не си пести материал, а пък не е скъпо. В смисъл това, което аз си поръчах е 70 бати и това колко е?
3,50. 3,50 стига. Прибрахме се, малко се изкъпахме, защото в момента вали. То даже спря. Тук е много на етапи, това съм го забелязал. Тук вали, може да се измокриш за 5 минути, ама след 15 минути ще е изсъхнал навънка. Та ще хапнем нещата и ще си лягаме днеска малко по-рано. Жената, която е почистила, аз съм почти убеден, че е изгладена ризата. Подредила тук, не е сменила завивките, само ги е подредила. Сгънала и други неща. Имаше една неизмита чиния, която я е измила, в смисъл много готино. Че е изгладена. Еми виж я, според мен е изгладена. И с какво? Тук отива ли има и не знаем. Може и да има. Абе, ние да не си заправим яки. Много вероятно. Много вероятно, да. И това ще е за днеска. Не, може да снимаме как опитваме тези неща и да купим. О, мен много ме мързи. Това си е пелемена. Хубаво ли е? Хубаво мен ме кефи. Ти искаш ли? Люто ли е? Аз не усещам да е люто. А вътре с какво е? Кама не е сложил човек. Не искам. Аз съм на сладко. Много интересно. Ям. Това е много интересно. Много хубаво, харесва ми.